Послание на апостол Павел към Колосяните, глава 1, стих 9. Затова и ние от деня, когато чухме за това, не преставаме да се молим за вас и да искаме от Бога да се изпълните с познанието на Неговата воля, чрез пълна духовна мъдрост и разбиране, за да постъпвате достойно за Господа, да му бъдете угодни във всичко, като принасяте плод във всяко добро дело – и като растете в познаването на Бога, подкрепени с пълна сила, съобразно с Неговата славна мощ, за да издържите и да го търпите всичко с радост. Като благодарите на Отца, който ни удостои да участваме в наследството на светиите в светлината, който ни избави от властта на тъмнината и ни присели в царството на своя възлюбен Син. В Него имаме изкуплението си. Прощението на греховете. Може да седнете, мили брати и сестри. Добре, благословено Божието Слово. Думата знание е много актуална днес. Всеки иска да знае. Имаме огромен проблем в обществото, наречен фалшиви новини. И покрай тия фалшиви новини, някои неща, са ни много на сърце, но не са верни. Има ли си такъв момент? Нещо в интернета сте намерили и си викате, мале, това е супер, сега ще го споделя на всички, ама, ма нещо отзад ви е казал, бе, я провери, на мен ми се случва много пъти това нещо, проверява ми се оказва, че изобщо такъв факт, такова събитие, такава личност дори не съществува. Света е объркан от думата знание. Ако отидете в интернета и напишете думата познание или знание на български, ще ви излязат над хиляда места, където има интернет страници или организации, които говорят за знание. Има едно голямо предаване в неделя, казва се новото познание. Някои от вас, дано не го гледате, ама сигурно някои от вас го, го гледат. А, та, идеята каква е? Знание, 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 знание. Защо? Защото всеки мисли, че има някъде скрито знание, постоянно някъде налъжат, постоянно някъде сме а, предсакани, постоянно нещо има и, и ние живеем в един купнеж да търсим ново и ново знание. А ако ще те вярвайте, почти всички лъжливи учения в християнството са започнали с това ново знание. По принцип, ако чуете някой пастир, Свещеник, какъвто и да е, духовен човек, да ви каже, сега ще ви кажа една тайна, която никой не я знае. Внимавайте много, бих ви казал директно: бягайте от това място. В посланието, което четеме, и колкото повече напредваме, нататъка ще видим, че знанието на всички знания, Господ го изявил на абсолютно всички хора. Това е много важно да го осъзнаем. Ето, вижте, още първи от тези стихове какво казва. За това от деня, когато чухме за това, не представаме да се молим за вас и да искаме от Бога да се изпълните с знанието или познанието на Неговата воля чрез пълна духовна мъдрост и разбиране. Не е някаква тайна. Достъпно е за всички. Между другото, християнството е религия, която преминава всички етноси. Може и турчин да има християнин, може и българин, може и иранец, може и сириец, може и американец, може и руснак, може, може всякакъв човек да приеме Господа. Защо? Защото християнството е от Господа, е от Твореца. В момента, в който едно учение, една религия стане ексклюзивна само за определена група от хора и други и да искат не могат да чуят това, много внимавайте. Това си е отново лъжливо учение. Ако ще ти вярвайте, тия неща, които говорим за знанието, тия неща, които говорим, че то е само за определена етнос или за определена група от хора, или за определена държава и такива неща, не са нещо ново. Още в древността е имало такива вярвания. Едно от нещата, което днес, между другото, огромно лъжливо учение, може би първото, което се сблъсква с християнството, казва се гностицизъм. Ново познание. Гносис се думата за знание. И днеска има много, които ти казват ново знание, ново знание, ново знание. Идеята каква е била. Идва човек и ти казва, аз знам нещо, което другите не ги знаят. И ако ми плащаш да спа и да ям, аз ще стоя при теб и ще ти предам това знание. В древността това е било много нормално. Мъжете обикновено са стояли а, в свободните часове, разбира се, на центъра. На Мегдана, както ние казваме, са дискутирали и минава някакъв човек, заговаря ги и, и те започват да или да, слушат това, което казва, или си казват, бяга от тук. Спомните ли си, Павел? отиде в Атина, отиде на Агората, на пазара, на място, където са всички а, а, хора събрани и почна да гледа статуите на различните богове. Изведнъж видя статуя на незнайният бог. И те си казват, ние ще се кланяме на всички богове, които съществуват и евентуално, ако забравим един бог, е тук слагаме тази статуя на незнайният бог, да, да покрием всички, всички, неща. Много често хора са идвали при мен и ми казват, Мя аз съм съкръстил в католическа църква, аз съм съкръстил в православна последните две години, аз съм съкръстил в адвентистка църква, аз ту, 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 ту. Искам сега и тук да се кръстя. викам защо? Ами да покрия всичко. Ами викам, то така не става. Господ не гледа ритуала, Господ гледа сърцето. Когато сърцето е правилно, тогава ритуала има смисъл в него. А, да, християнството е обратно. Бог гледа вътрешното, а не външното. Ние хората, понеже търсим познание, гледаме първо външното и се мъчим да влезем във вътрешното. Но кой знае сърцето на, на човека? Та Павел отива в Атина и им казва за етоя Бог искам да ви говоря. Не Незнайния. И почва да им говори и някои много им харесва, някои повярват, други казват, зато и пак ще те слушаме, защото не искат да слушат за възкресението на, на мъртвите. По това време, тая група гностици идва и казва, аз имам тайно знание и влизат в църквите. Църквата в Колос, един от проблемите, който имате, някой идва с тайно познание. Едно от нещата, които са казвали, знаете ли кое е било? Исус нали се отделяше с Петър, Йоан и Яков и ходеше да се моли. Е той на тях тримата им каза специално знание. Но ние 12 като общо им даде разни работи, но тия тримата имат тайното знание. И аз съм ученик на един от тримата. Разбирате ли колко приятно може да звучи това нещо? И ти изведнъж на острия уши си казваш, абе, тук, бе, аз се чудих, пастир, какви работи, такива ми, ми разправя. Я ли да да някакво по-тайно учение? Не може да е само Христос, не може да е само благодат, не може да е само спасение. Трябва да има, трябва да има повече. Това е било едната група. Имало и друга група. Има и моя друга група, която се казват евреите, ние ги познаваме, оттам произлиза Христос. Той е евреин, Стария Завет предрича Христос, Новия Завет ни описва идването на, на Христос. И евреите казват: Да, има знания, обаче само в закона. Трябва да изпълняваш традициите, трябва да изпълняваш ритуалите и така се доближаваш до познанието. И някои хора, които стоят в църква, си казват, да. Вярно е. Не може само вяра, не може само по благодат. Трябва да има правила, трябва да има закони, трябва да има неща, които да се правят, защото, нека си признаем, много е приятно да имаш един списък от неща, които да правиш. Павел тук ще каже, никой да не го осъжда за ден, за календар, за новолуние, за специални дни, за такива неща. Много лесно е да имаш един календар с дни и да знаеш на всеки от дните какво трябва да правиш и щом си го направил. Работа е в кърпа вързана. Има и трета група, които, може би ние сме били някой път от тая група, които казват, абе, има знания, ама никой не го знае. Това е, а, общото в България. Има някъде нещо, ама никой не го знае, кое е това нещо. Е Бог ли е? Ми удера, го знам, ма има нещо. Е велико ли е? Велико е. Най-велико ли е? Най-велико е. Е Бог ли е? Ми не знам дали е Бог. Та в древността е Има от тия три форми. Единия казва, аз имам тайно знание, другия казва, тайното знание е само в правилата и нещата, които трябва да правиш, и третия ти казва, Абе, което ти хареса, това е знание. Което ти носи мир, което ти носи отеха, това е хубавото. Оттам произлиза или то всъщност произлиза от хедонизъм. Чували сте тая, това учение? То е гръцко учение на хора, които малко са така били мързеливи, нарцисисти, себелюбиви и стигат до учението, че щом ти носи удоволствие, начи е добро. Независимо дали наранява другия, независимо дали ще нарани съпругата ти и те са имали един вид страшно неморален начин на живот, защото как събуждаш се и каквото ти са прави, отиваш и го правиш. И добро и лошо, важното е да правиш каквото искаш. На тебе да ти е приятно. И в контекста на това учение, на тези Три неща поне, които витаят в света по това време, разбираме, че витаят и по наше време, апостол Павел казва, не, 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 не. Ние имаме способността да познаем Божията воля в пълнота, чрез пълна духовна мъдрост и разбиране. Христос изпълнява всичко, от което имаш нужда относно знание. Мили братя и стри, християнството е толкова простичка вяра. Да възлюбиш Господа своя Бог с цялото си сърце, с целия си ум, с цялата си сила, с цялата си воля, с цялата си душа. Да го възлюбиш с цялото си естество и ближния като себе си. Защо е ближния? Ами, защото ако обичаш Бог, който е създал всички, няма как да не обичаш това, което Той е направил. То, той е неестествено. Спасението ни. И това е трудното. Трудното на нашето спасение е простотата му. Че когато сме били окаяни, Библията казва, че да на гнева, Господ поради голямата си милост и любов, Изпраща сина, който живее праведния живот, който ти и аз трябваше да живеем, понесе нашите грехове върху себе си, а Неговата праведност беше дадена на тези, които, го, които вярват в Него. Става една размяна. Нашия грях отива на Него, Неговата праведност отива на нас. Звучи ли ви просто? Много е просто, нали? Даже трудно за вярване. И, и когато е трудно за вярване, ти се опитваш да добавяш допълнителни неща. Допълнително знание, допълнителни закони. Накрая си кажеш, писна ми всичко, абе вярвай си каквото искаш и, и това да ти е. А, а спасението е толкова просто, такова голямо благословение е от Господа, и спасението се намира единствено и само в Христос. Послание към колосаните, казваме го всяка неделя, е най-арогантното послание относно важността, величието и славата на Исус Христос. В църква, която е бомбардирана от всякакъв вид фалшиви новини, казващи, че те имат истинското знание. Апостол Павел, вместо да каже аз имам по-велико знание, по-велика философия, по-мъдра, ние ни се търсим нещо да звучи по-сложно, като слушаме някои по новините и се чакаме професора да каже. Обърстали сте внимание? Ако има двама събеседници, един е професор, само защото е професор, ние му вярваме. Защото мислим, че има някаква висша мъдрост, нещо сложно, нещо такова, а някой път е просто, просто обикновенно да умреш за себе си, да живееш за Бога и да живееш за Христа в своя живот. Защо Бог го е направил толкова просто? Текста ни обяснява, за да постъпваме достойно за Господа. Ти и аз сме призвани, мили братко и сестро, да познаваме Божията воля с една цел, за да живеем достоен живот. И като кажа достоен живот, искам да ви кажа, че според Библията, достойният живот, да живеем достойно за Господа, е най-голямата благодат. Ще се върна два, един стих назад. Това е света, описан в Галатяни глава 5. Има плод на плата, има дела на плата и има плод на духа. Делата на плата са явни, казва апостол Павел. То се вижда, Блудство, нечистота, сладострастие, долопоклонство, магиосничество, връжди, распри, ревнувания, ярости, партизанства, раздори, разцепления, зависти, пиянства, пирувания и други подобни, за които ви предупреждавам, както ви предупредих, че които вършат такива неща, няма да наследат Божието царство. Виждали ли сте такива неща в света около вас? Били ли са част от вашия живот преди да повярвате? Сигурно, били са част от моя живот някои от тия неща, преди да, преди да повярвам. Но, но Павел казва, той е начин на живот, той е, той е обречен. Такъв човек няма да види Божието царство. Такъв човек няма да има благодата Божия, мира Божия, радостта Божия. Може много да говори за тях, но идея няма да си има какво означава да се възрадваш Господа. Няма да означава какво означава да имаш мир и да имаш надежда в Господа. Ще разчитат само на земните неща да им носят радост, мир и надежда. Плодът на духа, казва апостол Павел, е различен. Обърнете внимание, че той не казва явно е. Делата на плътта са явни, а плодът на духа е любов, радост, мир, дълготърпение, благост, милосърдие, Вярно, скрото себеобоздание против такива неща няма закон. Когато седнеш до човек, който има плодът на духа, ти не искаш да станеш от стола си. Защото този човек се е предал на Господа до степен, че е позволил делата на Плата да бъдат умъртвени и това става постепенно някой път. И Бог прави така, че плодът на духа да расте. Ние благовестваме, ние сеем семето, ние поливаме, но Господ, казва Павел, е този, който прави да расте. Господ е той, който изгражда плода. Аз да се насиля, не мога да имам любов. Моето цялото ми естество ми казва да обичам, които ме обичат и да мразя, които ме мразят. Или които не харесвам дори. Аз не мога да имам радост и мир, защото моята радост и мир е когато намеря 5 лева на земята, когато си купя нов телефон, когато, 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 когато всякакви такива материални неща намирам, но, но тук се говори за един друг вид радост, който не е явен, той е вътре в тебе и там нищо не може да го събори и когато имаш този вид радост, дори най-малкото нещо, дори да намериш нещо, някой да ти даде нещо, ти знаеш, че е дар от Бога. И нещата са корено различни. Каквото и да правя, нямам дълго търпение. Много е трудно това нещо. Но Господ е този, който го изгражда в тебе и в мене. Така какво казва апостол Павел до тук? Целта на това, че Бог ни дава на всички да познаем Неговата воля чрез пълна духовна мъдрост и разбиране е да постъпваме достойно за Господа. Достойно за Господа е плодът на духа. След това казва и другото, да му бъдем угодни във всичко. Като четеме тия две неща, някой от нас може да си каже, ха, че това означава, майче ще ме ма направи по-добър човек. Да. Това е реалността. Някой ще каже, това е много простичко. Да, простичко е. Но знаете ли къде е сложното? Живеем в свят, в който не искаме да сме по-добри, искаме да се чувстваме по-добре. Но за да станеш по-добър, трябва да ти промени. И промяната не е явни. Не е просто да спреш да пиеш. Не е просто да спреш да пушиш. Не е просто да спреш да, да биеш, да, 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 да спреш да съгневиш и тия работи. Промяната е, когато ти спреш да пиеш, пушиш и това, в тебе се замества това нещо с любов, радост, мир, дълготърпение, крото себеопознание тогава ти ставаш добър. А, сигурно сте виждали хора, които спират дарим вид грях в живота си и голяма битка водят с това нещо, обаче ще кажеш, че в сърцето им той грях, който се изважда, не се замества с плода на духа. И остава една празнина. И човека след време, думата, която християните използват, е става фарисей. Почва да съди, почва да се оглежда и а, види някой, че прави това, с което той се бори и, и го е отблъснал, веднага отива и го намила и го прави на, на мати маскара. Когато Господ те прави добър, Бог не си оставя магарето в кълта. Неговата добрина е изважда злото, делата на плата и вкарва плодът на духа. Тогава ти ставаш добър човек. Християнството не е да се чувстваш добре, християнството има за цел да те промени. Обърнете внимание отново, плодът на духа е изцяло свързан с характера на човека. Отново не е да спреш да правиш определени неща. Никъде няма такова нещо. Това е изцяло промяна на характера на човека. Това само Бог може да го направи. И апостол Павел казва, Бог ви е дал тази възможност в Неговия син Исус Христос. Той е пълната мъдрост, пълното знание. И когато го имате, вие знаете Божията воля. Спомняте ли си има един стих в Библията, който казва Това е Божия воля, вашето освещение. Освещението е момент, в който Господ те отделя, ама не да отидеш в апартамента да стоиш и да се молиш по цял ден и тия работи. Господ те прави различен от света около тебе. И заднъж в тебе да има пиянства, голяи, раздори, магиосничества и неща, и в тебе става нещо различно. Ти ставаш свят човек, ти ставаш различен човек. И колкото повече позволяваш, което означава да умираш за себе си, на Господ да работи в тебе, толкова повече тези качества ще се усилват и ще бъдат видими за другите хора. И когато вие сядате около такъв човек, вие не искате да свърши разговора. Вие не искате да се тръгнете. На вас ви е приятно, защото вие черпите от нещо и може би вътрешно сте си казали, ех, да мога като него. Ами в Христос може ми ли, братко и сестро? Отново толкова е простичко християнството. Какво означава да бъдеш достоен и да бъдеш угоден на Бога. Текста казва, като принасете плод във всяко добро дело и като растете в познаването на Бога, подкрепени с пълна сила, съобразно с Неговата славна мощ, за да издържите и дълго търпите всичко с радост, като благодарите на Отца. Много интересен стих, съобразно с Неговата славна мощ. Тая фраза е много интересна. Представете си, да мога да обясня по-правилно. Представете си, че вървите по улиците, не може да си платите сметките, увисели сте нос, увисели сте всичко и тия работи. Изведнъж на улицата срещате Бил Гейтс. Или Илон Маск, най-богатия човек в света, който е в момента. Той ти каза, какво става, бе, и ти кажа, Ми не може да се платя сметките, заплатата я забавиха, пенсия не знам дали ще хвана, нямам трудостаж и обяснявате украеното си състояние. И ако Илон Мъск или Бил Гейтс каже, на ти 20 лева да си помогнеш, той ви помага от това, което има. Нали така? Той дава от милиардите, които има, дава ви 20 лева или 20 долара. Обаче, когато Бог ни помага, той дава съобразно с неговото богатство. С неговата славна мощ. Което означава, че ви сте ли сте срещате Илон Мъск или Бил Гейтс. Той да ви пита какво ви е Говорите за вашето окаяно състояние. И Бил Гейтс казва, искам да ти помогна съобразно моята финансова сила. Това означава, че ще ви реши всички финансови проблеми. Нали така? Едно е да дадеш от това, което имаш, 20 лева. Друго е да дадеш съобразно това, което имаш. Затова тази фраза е толкова важна. Апостол Павел казва, никой не получава 10% от Божията благодат, 10% от Божията сила, 10% от Божията прошка и ви трябва да са пълните и да се насилвате да получавате другото. Не! Принасяте плод във всяко добро дело, като растете в познаването на Бога и подкрепени с пълна сила какво означава пълна сила? Съобразно неговата славна мощ. Колко е мощен Бог? Много, нали? Безкрайно точно така. Каквото и да си помислиш, той е по-мощен. И ние не можем много да мислим, що сме създадени. Трябва някой безсмъртен, вечен, да може да каже нещо, ама няма друг освен Бог, който е такъв. Така че а, апостол Павел казва, на християните, спрете да се лутате по различни криви учения, които само ви заробват, открадват ви радостта, правят ви кисели. Атакуват ви от всякъде. Тук знание, там знание, един ти казва, бе няма значение какво знание, спрете, спрете, спрете. В Христос имате всичко. Имате Божията воля, имате пълно познание, имате пълно а, обучение в тези неща. Целта каква е? Да си достоен, да си угоден. Тоест, Бог не иска ти да се луташ, Бог иска да ти помогне ти да живееш добър живот, да бъдеш добър човек. Как го прави това нещо Бог? Апостол Павел казва, той ти помага съобразно неговата сила. Бог прави всичко възможно за тебе и мен, мили братко и сестро, да ти помогне да станеш добър човек. Добър човек, човек в Христос. Някой ще каже, това е ново познание. Не е ново познание. В Стария Завет, един от любимите стихове. Божиите очи тичат или обикалят цялата земя и търсят този, чието, как продължава текста? Сърце е съвършено разположено пред него, за да се покаже Бог какъв. Мощен и силен. Мощен и силен. Толкова е обикновено християнството. Няма тайни познания, няма специални опитности. Бог изисква сърце, което е съвършено разположено към Него. Всеки ден това сърце казва, Господи, искам повече от Тебе. Или както Йоан Кръстител казва, аз да се смалявам, а Той да расте. Господи, живей в мене. Господи, дай ми сила да мога да вървя с Тебе. Тя неща ще ги минем. Стих 12. От 12 нататък апостол Павел казва, значи до тук апостола казва, Божията воля може да се познае в пълнота чрез Исус Христос. Там може да имаш съвършено знание, съвършено разбиране. Защо е нужно това нещо? За да бъдеш огорен на Господа, за да бъдеш добър човек. Как става това нещо? Трябва ли да се напъваш? Трябва ли нещо да правиш? Апостол Павел казва, Бог прави всичко. Ти просто трябва да умреш за себе си. Този уикенд бяхме на младежка конференция, избираше се ново ръководство на християнската младежка баптистка организация и се срещнах с един младеж, който има огромен проблем с университета. Забрал да се запише на време и в момента може да, да го отпишат изобщо от цялата година. Човекът е притеснен, родителите нагнитяват допълнително нали, как може да си такъв безотговорен и тия неща. И аз му казвам, молиш ли са? За кое? Ами викам, за този проблем. Ами, викам, постиш ли за този проблем? Ами, ами не. Ами, викам, защо? Ами, що се си мисля, че защо Бог ще ми помага на мене? Има толкова хора, гладни, болни и тия работи, да помогне на тях. Викам, чакай, чакай, чакай. Ти не осъзнаваш връзката, която имаш с Бог. Бог не е някой, който е много заед. Бог е някой, който е дал сина си за тебе. И той дава всичко съобразно неговата мощ, за да ти помогне в твоя живот. Следователно, осланяй се на Бога. Ама не мога, ми каза. Но казах, приятелю, трябва да умреш за себе си. Той казва, нали повярвах, нали се покаях, нали, нали взех водно кръщение. И към дама, в момента ти отказваш Божията славна мощ в твоя живот. Трябва да умреш за себе си. Трябва да живееш за Бога. Господи, всичкото Мое е Твое. И трябва да отидеш при Бог, както едно дете. Помните ли, Исус, какво каза? Ако не станете като децата. Защото възрастния много мисли, много рационализира, много философства и прави живота си и вярата си много сложни. Исус казва, като дете трябва да дойдеш. Като едно, което знае, че и думата дете означава под 12. В оная култура, под 12 години, детето е смятано като предмет. От 12 години нататък имало бар Мицва и бар Миква за момчета и момичета. Те са ставали сини или дъщеря на закона и тогава вече са им се давали отговорности. До тогава те са били бреме за семейството. Нищо не са произвеждали, само са консумирали. Исус казва, такъв трябва да станеш, за да дойдеш при мен. И тогава аз ще те направя син или дъщеря на Бога. Някой път нашата гордост, мили братя, и християнската ни гордост, прикрита като смирение, ни играе лоша шега. Апостол Павел казва тук, Бог се разлива за вас не ви дава от това, което има, дава ви според това, което има. Каква е крайната цел на Бог в твой и в моя живот? Спомните ли си какво казва Словото? Да бъдем съобразни с Неговият син. Не да си по-добър, не да спириш, да пиеш, да пушеш, да се оправиш взаимоотношенията с хората. Много по-велико нещо – и как става това, Бог го прави. Ти само умираш за себе си. Аз да се смалявам, Той да израства в живота ни. И това мили брати, стри, колкото и просто да звучи. Е най-голямата битка, която всеки един от нас води в живота си. Няма нужда да има някаква философия, някакво специално учение, някакви специални знания и такива работи. Христос. Нашата мъдрост. Нашата надежда, Той е нашия мир, казва Словото, Той е нашето спасение. След малко ще обърнем, че Той е и нашето изкупление. И този разговор мен много ме, а, как да кажа, отвори ми очите. Но нали съм повярвал, нали съм се кръстил, нали съм се покаял, нали съм приел Господ? Един вид, ми нали умрях за себе си? О, всеки ден. Всеки ден. Всеки ден. Не моята, а Твоята воля. Да дойде царството Ти. Молите ли с тая молитва? Както на небето, така и в моя живот. Както и в небето, така и в моя живот. В небето кой царува? Само Бог. Никой друг. Ванга, манга, няма такива глупости. Врачки, баячки, дори и свети, Небето царува Бог. Пеем една песен. Цар на моето сърце. Което означава, че както царуваш горе, така царува и тук. Защо? Защото когато Той царува, Той не ти дава, както някои държави дават, е, толкова, колко да не, да не, да не вдигаш възстания, да не вдигаш бунтове, е, така ти пускат по-малко да, да имаш. Той ти дава съобразно Неговата славна мощ. Когато дойде момента за твоето и моето спасение, мили братко и сестро, какво направи Бог? Каза ли, ето 10 заповеди, честито, ето ти книгата, знаеш какво да правиш, 10 са само, не се са, притеснявай и да носа видим на небето. Това ли направи Бог? Че ние десете не може да изпълняваме. Ние една не можем да изпълним. Защото когато Исус дойде и за се оказа, че това, което най-си мислим, че не сме прали да убием някой, Исус казва, всъщност нека ви каже какво означава да не убиваш. Ако в ума си помислиш или изговориш с устата ти за някой, че е глупец, че е глупак, че каквато лошо дума го наречеш, ти вече си го убил. И за разбираме, че Всъщност единственото, от което имаме нужда е милост. За да имаме нужда от милост и да осъзнаем това нещо, ние трябва да умираме за себе си. Не умираме ли за себе си, ние ще си мислим, че заслужаваме. Апостол Павел казва, няма такова нещо. И през целият този период, обърнете внимание на тая прекрасна фраза, като благодарите на Отца. Вие благодаряли ли сте на Бог за вашето спасение? Благодаряли Благодарите ли или не благодаряли? Сигурно сте благодаряли, когато била радост. Благодаряли сте на Бог за това, че когато имал пълното право и власт да ви смачка, той избрал да смачка сина си, а вас да пощади, да ви изкупи и да ви сложи, както казва Ефесяни, на небесни места. Благодарите ли на Бог, че ви дава живот всеки ден? Че ви дава от мъдростта си? Защото някой път работите в света са толкова трудни, че имаме нужда от мъдрост. Благодарите ли на Бог, че имате слово от Бога, което да храни душата ви? Знам, че благодарите за храна. Не сме като животните. Да се нахвърлиме и да едем без да се молим. Благодарите ли на Бог, че има храна за душата ви? Че не сте кухи отвътре. Тук може да сте пълни, ама душата ви не е куха. Благодарите ли сте на Бог, че всеки ден милостите му са нови към вас. Защото вие си знаете окаяното състояние. Битката, битката да умра за себе си и да живея за Христос. Следващия път, като се събереме, апостол Павел ще ни каже невероятни неща, за които да благодариме. Само ще ги споменем. Удостоен си да участваш в наследството на светиите в тъмнината. Светлината. Майко Мила, представете ли си каква е тая фраза? Някога да сте чували такава фраза? Да си удостоен? Който удостоява? Ти не можеш да се удостоиш. Ние съзнаем, че не сме достойни. Някой ти е удостоил за нещо велико да участваш в наследство на светиите в светлината. После се оказва, че той същия ти избавя от властта на тъмнината. Ти не можеш сам. Някой е изрязал пъпната връв на това зло, на делата на плата и те е извадил оттам. И не само те е извадил, Знаете ли много често какво е християнство в очите на някои хора? Господ те спасява, прощава, още си така леко изцапан, не си нали, напълно извадил от блатото, каквото е можало да падне, паднало, останалото е засъхнало по тебе. И някой от нас си мисля, че Господ ни дава една кофа, една гидерия, един сапун и казва, Айса, се, оправи се. Не е това, което прави Бог. Чуйте как продължава текста. Той ни избави от властта на тъмнината и ни пресели къде? В царството на неговия възлюбен син. Не само си изваден от тинята, от кълта, от смърта. Ти си почистен. След малко ще празнуваме това нещо. Неговата кръв, която измива всеки грях. И накрая апостол сумира това и казва в него имаме изкуплението си, прощението на греховете. Спасението е много повече от това да нямаш вече гузна съвест. То е прощение на греховете. Но за това следващия път, мили брати и сестри. Това върху което искам да се, ще ви помоля да се фокусираме тая седмица. До следващата неделя. Ако трябва, прочетете, прочетете си отново тия стихове. Ти имаш пълното познание за Бога в Исус Христос. и разбиране и познание. Имаш слово, което Бог ти е оставил. Четете ли го? Моля ви, не дейте да се извинявате, че не виждате или това, когато телевизора не спира, таблета не спира, телефона не спира или тия работи. Четете Словото. Това са думи от Бога. Не са размисли за Бога. Това са думи от Бога. Бог е вдъхновил хора, водени от Неговия дух, да напишат неговите истини на нашия разбираем език. Библиотеката са думи за Бога, Библията е думи от Бога. Всичко е в Господ възможно е направил нашия Спасител. Следващо нещо. Целта на каква е? Осъзнайте тая цел, която имате, брати и стри. Вие не сте спасени просто да си живуркате после. Вие сте спасени, да постъпвате достойно за Господа и да му бъдете угодни във всичко. Защо? Що трябва да носите слава. Него казва, ама това е егоистично. Ама като има намаление на Кауфланд за мръвки или такива работи, звоните ли така на хората да им кажете? Лютеница има, такова има. Ако сте чули някой медицински съвет, разказвате ли го на други хора? Разбира се, че го разказвате. Начина по който ни носим слава на Бога е, като казваме на всички колко е велики, какво е направил за нас. Някой ще каже, да, аз съм слаб, аз съм крехък, аз не мога да говоря. Помните ли Моисей какво беше? О, не мога, нито съм силен, нито мога да говоря. Бог му каза, няма проблем, погрежил съм се. Тук текста ни казва, че Господ ни дава силата да постъпваме достойно за Него, да сме угодни, да принасяме плод, като растем в познанието му с съвършена сила, която той дава според съвършенството си. Не от според. Меля, братко и сестро, един ден на небето ще осъзнаем колко огромен потенциал сме имали, докато сме били тук. единственото, което е трябвало да направим, е ние да се смаляваме, а Той да израства. Невероятен Бог имаме. Невероятно спасение имаме. Невероятно откровение. Господ се е открил на целия свят. Няма тайно, няма скрито, няма такива работи. Толкова е просто и толкова е сложно. Защото изискват действие. Целта на Бог не е да се чувстваш по-добре. Целта на Бог е да те направи по-добър, съобразен с Неговия Син, възлюбен Син.